Кога се тревожим и защо се тревожим? Днес реших да споделя това с теб. Нашите тревоги са по това какво ще се случи, т.е. за нашето бъдеще. И когато спрем да мислим за нашето бъдеще и се потопиме в потока на живота и се доверим на Вселената, то много по-лесно нещата ще ни се случват и няма да сме тревожни. Ще бъдем тук в сегашния момент, защото много от тревогите ни идват именно от това. Тревоги по бъдещето, какво ще бъде, какво би могло да се случи и така нататък. Също много от нашите тревоги идват, когато мислим за нашето минало. Защо така се е случило? Не можеше ли по друг начин да се случат нещата? Ама защо точно на мен тази ситуация? И така нататък. Тези наши мисли по миналото също са причина да бъдем тревожни. Затова съветвам ви, бъдете тук и сега, защото имаме единствено и само сегашния момент. Никой не е господар на утрешния си ден. Живейте сега, мислете за сегашния момент, потопете се в вселенския поток и каквото стане, то е за ваше най-висше добро. Както и това е моя избор. Аз да се доверя, да бъда в потока и да знам, че всичко, каквото ми се случва, е за най-висшето мое добро. Аз съм Латинка, Рейки Бахов и скенер терапевт. И тук в този профил споделям моя личен опит и алтернативи за здраве. Последвай ме и бъди здрав!